Аз, Аша и съпругът ми Худба виканим всички роднини, приятели, близки на юбилеят ми, който ще се състои на 28 май 2022 година пред домът ми от 3 часа. Бедно, честно момче, но с мечти в сърцето. Тя беше плътно до мен, но всяка битка, всеки лош ден, вече сбъдна всяка мечта, но предадох нея. Мило мое, ти за мен не плачи, не заслужавам те, зная. И нагоре ти сама продължи, мачка всички зла до края. Мило мое, ти за мен не плачи, заедно.